3 страхове, които има всяка една жена преди да започне да тренира с тежести. Номер 1, че няма да има никакви резултати. Все по-често се сблъскваме с жени в нашите разговори, които ги е страх, че няма да имат резултати от фитнес тренировките. Тук е много важно да кажем, че много зависи какъв точно резултат цели дадения човек. Ако целим да отслабваме, то фитнес тренировките могат да помогнат страшно много, като забързат метаболизма ни, понеже можем с тях да качваме мускулна маса. Разбира се, ако не променим по никакъв начин храненето си и се тъпчем с всякакви бокуци, най-вероятно няма да отслабнем, но това не е заради фитнес тренировките. Не говорим за купищата позитиви на фитнес тренировките, като факта, че изграждаме мускулна маса, подпомагаме костната си плътност и забързваме страшно много нашия метаболизъм. Покачването на мускулната маса води до страх номер 2, който е, че ще станат твърде обемни. Вярвайте ми, ако ставаше толкова лесно, най-вероятно всички мъже щяхме да сме Арнолд Шварценегер. Истината е, че нито една жена не е станала твърде нацепена така от изневиделица. Това, което обаче ще получите, е едно по-стегнато и много по-тонизирано тяло, когато тренирате с тежести, вместо да ходим и да правим само кардиотренировки. И страх номер 3 е страх от нараняване или контузия. Ако толкова много ви е страх от това, че ще се контузите, просто си вземете треньор, който да бъде до вас в началото, докато се уверите, че правите всичко както трябва в зала. Последвайте ме за още полезни видеа.